Сега продължаваме от студиото на предаването Делници. Наш гост е господин Трифон Панчев. Добър вечер, добре дошли. Добър кмет вечер. От 2019 година на град Дряново. Благодаря ви, че дойдохте при нас. Само да кажа, че вие сте член на изпълнителното бюро на Българската социалистическа партия, в оставка обаче и член на Националния съвет. Искам да започнем с въпроса, който трябва най-напред да обсъдим. Какво очаквате от конгреса в събота? При така зададения дневен ред, първа точка ще бъде свързана с констатирането на подадената оставка от страна на председателя на партията, а пък следващата точка ще бъде свързана с насрочването на пряк избор за нов председател на партията. Как ще се развие конгреса, не мога да ви кажа, защото аз самия нямам яснота какво предстои, какви са нагласите. Представители там, така че ще следим през целия ден какво се случва. Все пак при вас странното е, че имаше доста скептицизъм, когато ви избираха за кмет на Дряново. Как може, и ние сме даже коментирали тези неща, и включително и Станя Дончева, как може един човек, който така даже не е с побелели коси, нали, да кандидатства за кмет, но като че ли вие опровергахте всичко това? Напуснахте уюта на столицата и отидохте в един така среден град на България. Аз смятам, че това е първо едно голямо предизвикателство и възможност за мен, като млад човек, който иска да покаже, че обществените дела, младите хора трябва да се ангажират с тях. Ако искаме да промениме нещо, трябва да започнем от себе си. Най-добрият начин е като дадем личен пример. Моята лична амбиция е, че в края на мандата ще мога да кажа, аз, който бях избран на 31 години за кмет на един възрожденски град, какъвто е Дряново, което е от така... На 35 огромно... мога да ви дам отчет. Да, точно така. Се надявам да дам пример и на други млади хора, които да се ангажират с обществените дела в държавата. Не, много е интересно, защото все пак... Тези градове, по-малките, имат така особена нагласа към новите хора. Но вие пречупихте даже и в така очите на скептици като нас в дадени моменти представата за младите хора. Обаче имате едно обещание тук в това студио. Помните ли какво ми обещахте последния път? Това беше, че ще се кандидатирате за втори мандат. Аз съм на мнение, че за следващия, да? Когато един човек се е захванал с нещо, той трябва да го докара до край и да реализира напълно идеите си. И като човек, който вече 2 години е кмет на община Дряново, смея да кажа, че за един мандат ще ми е доста трудно да постигна това, което искам да оставя в общината след себе си като резултати. И към момента поне не мога да видя основателна причина да се откажа по средата на пътя. Така е, защото предния път, когато говорихме, вашата болка беше, че само се обещава от правителството, от парламента да има някакъв вид децентрализация на разпределението на бюджетните средства и то все не се случва. Към момента вървят разговори. Дори мисля, че вчера беше последната среща между Сдружението на общините и министъра на финансите. Като за тази година има постигната уговореност за увеличение на средствата за капиталови разходи на общините и се говори за модел, който да промени начина, по който да се предоставят средства от централния бюджет на общините, защото за последните 20-на години с едни постановления на Министерски съвет пари получаваха само определени общини, които са така свързани с управляващата партия, пък други страдаха от това, както примерно сме ние в Дряново, защото за съжаление и през така мандата на предшественика ми, като изключим средствата, които са отпуснати за улица Шипка, други постановления не сме получавали. И ако има модел, по който така справедливо да се разпределят тези средства, вярвам, че това би било добре за всички общини и за малките такива. Добре, колко процента от обещанията, които дадохте, вече са реализирани? Честно да ви кажа, от време на време отварям така програмата, с която излязох като кандидат за кмет. И ми прави впечатление, че все повече и повече неща от нещата, които са записани, ги изпълняваме. Разбира се, има и такива, които са трудно постижими. Едно от тях са
наличието на денонощна аптека в, в града, да. С оглед отношенията, които трябва да имаме с частни юридически лица, които към момента отказват да, да открият такъв тип услуга, тъй като това е скъпо за тях. А няма ли да направите, тъй като има и доста малки такива населени места, отдалечени са от града, транспорта, знаете вече транспортните фирми как работят, да направите така една мобилна аптека, която периодично да обикаля по селата? Проблема е свързан с така законодателните изисквания, които mm-hmm. има към момента. Искрено се надявам, че ще бъдат направени промени, които да улеснят достъпа до, до здравеопазване и до, до такъв тип услуги за гражданите в малките населени места. Защото към момента, за съжаление, ситуацията е такава, че трябва хората от селата да идват до града. Разбира се, лекуващите лекари, които пътуват по селата, за което сме им безкрайно благодарни в тази ситуация в момента пандемична, правят услуги. Също кметските наместници никога не отказват, когато бъде дадена заявка за това. Някой има нужда да му се купи дадено лекарство. Направили много така сериозен ремонт на сградата, където се помещават лекарските кабинети, така наречените поликлиники в близкото минало, но ще се понапълнят ли тези сгради с лекари, с медицински персонал? Много искрено... ваши колеги подеха инициативата да издържат младежи, които желаят да се завърнат после. Искрено се надявам да има все повече млади лекари, защото населението ни е застаряващо и в нашата община ние не сме изключение. Това върху което в момента сме се фокусирали е да дадем по-добри условия за труд. Вероятно тази година ще вложим още средства, за да може и вътре самите помещения и коридорите в болничните заведения да бъдат в един по-приветлив и така приятен вид за, за посетителите. Със сигурност трябва да търсим някакъв подобен тип партньорство, което да бъде публично, частно, между общината, здравните центрове. За съжаление, Дряново остана без общинска болница в така близкото минало. И трудно бихме могли да само с ресурса на общината да възстановиме да, това подобен, е болница, тип, подобен тип здравни услуги. Колегите от апаратната, понеже не са идвали, да, ме питат, да. Това ли е болница? Да, да. Хубава сграда, тя има даже и продължение още. Но какво да се прави много? То не е само проблем на Дряново, проблема е за всички по-малки населени места. Очаква се сериозна реформа в сектор здравеопазване. Не, моята мисъл беше за нещо друго. Има ли идея общината, примерно да подпомага млади хора, които желаят да завършат медицина с някакъв тип договор, когато завършат да работят поне няколко години или 3-4 в града, от който са излезли? Това би било възможно, ако имаме общинска болница, където да, да изискваме от тях да, да работят. Към момента работят частни кабинети. Да. И общината няма как да задължи... Но когато примерно от тези частни кабинети лекарите се пенсионират и се оттеглят, какво правим? Затова обяснявам, че да, общината би могла да отпуска стипендии на млади хора, които искат да се занимават с медицина, но трудно бихме могли да ги накараме на сила да, да останат и да практикуват в родния град. За съжаление, разликата в заплатите между докторите, които работят в малките общини и в големите градове в пъти. Добре, за това, господин Панчев, ще говорим допълнително. Имахте така доста амбициозна програма за инфраструктурните обекти в града. Докъде стигнахте? Работиме по голяма част от проектите, които заварихме недовършени в процес на проектиране. Проектираме нови такива. Готвиме се така доста усилено за откриването на новия програмен период по селската програма, защото общината ни попада в обхвата на програмата за развитие на селските райони. Така проектираме и очакваме голяма част... Да намерите така добър контакт, да направите с новия министър на земеделието. Аз няма да фамилярнича, но в така добри приятелски отношения с по-голямата част от екипа на министерството, тъй като един, това са хора, които съм работил да е с тях. Отношения, трябва да, да кажа да, така. Така че вярвам, че ще гледат с добро око на проектите. Когато на вие дойдохте, бяха започнати едни реконструкции на улиците в Дряново. Докъде стигна тази всичко, идея? Всичко, ето, което, вече, вие виждате кадрите. Всичко, което беше в процес на така завършване на ремонтните работи приключи. Направихме и някои допълнителни улици, за които имаше финансиране допълнително. В
В момента имаме подписан договор за още три улици, които ще обновим през тази година и кандидатстваме за още две такива. Извън тях очакваме новите програми, които ще тръгнат в края на годината. И искрено се надявам, че до края на мандата ще направим така, че голяма част от уличната мрежа в града и по селата да бъде в добър вид. Селата имат и друг проблем с водоснабдяването. Докъде стигнахте? Имаме към момента три изготвени проекта за водоснабдяване на няколко от селата. Приключихме подмяната на водопровода в село Царева ливада. Тази година очакваме на пролет да тръгне ремонта. Големия ремонт, който чакат хората от години на пътя Трявна-Дряново, който всъщност ще мине и през село Царева ливада. Имаме уверението на министъра на регионалното развитие, че тази година този ремонт ще бъде извършен, което е една добра новина за хората, които вече просто са в така края на търпението си към централната и общинската власт. Как се реши проблема с нещо, което имате като много интересна идея, Дряново да се превърне в един, хайде да кажа, среден тенис център в страната, тъй като и сега има доста тенис кортове, но има една амбициозна програма на госпожа Мариана Печиян. Тя идеята сама по себе си зароди с това, че всъщност тенис клуба, който развива дейност на територията на Дряново, е, смея да кажа, най-добрия в страната за младежи. Всички национални състезания и много често европейски такива, нашите състезатели са начални места. Да. Госпожа Печиян в момента е на път да реализира, започне изграждането на закрита тенис зала с два корта, с последно поколение настилки. Да, и очакваме до края на годината да завърши залата и вероятно ще организираме и международни състезания за в бъдеще, за което трябва да сме и безкрайно благодарни. Аз съм виждал този проект и трябва да ви кажа, че наистина е нещо много амбициозно. Той има зимен, има летен вариант на тези кортове. Да се надяваме, че това ще задържи част от младите хора и от децата на града. Факт е, че младите хора имат нужда от социален живот. Да, инфраструктурата е много важна за всеки един град и за всяка една община, но без социален живот, без спорт няма как да задържим младите хора. Но не може и без култура и без духовно развитие. Така е, тези така дни с колегите открихме един много интересен материал. Аз не знаех за църквата в село Янтра. И когато разглеждахме снимките днес, когато се подготвихме за ето, вие виждате, се оказва наистина една уникална църква, но и вашият проект е доста интересен. Проектът, който ще се реализира там, е на църковното настоятелство. Те са кандидатствали по програмата за развитие на селските райони, където има възможност за подобен тип финансиране. Проблема при тях беше, че след като така беше одобрен проекта им, финансирането, което има, нямаше да е достатъчно за реализиране на проекта. И всъщност общината отпусна допълнително средства, с които ремонта да може да бъде завършен. А пък, де-факто, църквата е една от най-красивите в областта. Да, и да се надяваме, че ще се реализира и този ваш проект. Той по предложение на общинското настоятелство. Какво стана? Много се коментира аз, когато бях в Дряново, така едно предложение за освобождаване на шефа на чистотата, мисля, че беше. Докъде стигнахте? Вие знаете, понеже сте родом от Дряново, че в по-малките общности, където хората се познават, винаги има едни взаимоотношения, които тлеят с времето. Да. Сигурно няма човек, за който да не мога да се каже господин добра или лоша Косев, дума. Нали, да? Господин Косев в битността си на директор на фирмата по почистване в общината се справя изключително добре. Извън това, така личната неприрязан на определена група общински съветници е, как да кажа, това са лични техни отношения, в които аз нямам намерение да участвам. Така е, да. За това, за което той е нает на работа, се справя добре. И докато това нещо продължава, аз не виждам причина да правя промени. Така е, още нещо. Как работите с Общинския съвет? В началото знам, е много, че имахте доста така динамична. След смяната на председателя на Общинския съвет, с новия председател на Общинския съвет, господин Тодор Георгиев, работиме добре. Да, на момент имаме някакви различия,
но в крайна сметка в спора се ражда истината и правилните решения, по-лесно се стига до тях. Смятам, че нещата са по-добре, отколкото в началото на мандата, но си пожелавам при следващ такъв да имам по-голям комфорт, тъй като много време и енергия заминаха за неща, които да, са неотносими за развитието на не града. Не само там. Какво остава да свършите до края на мандата? До края на мандата? През следващите 2 години очакваме да тръгне плана за възстановяване. Mm-hmm. По него имаме готови проекти за подмяна на осветлението в града и трите най-големи села. Имаме готов проект за енергийна ефективност на голямата сграда на читалището. Разбира се, голяма част от инфраструктурата и улиците трябва да бъдат ремонтирани, които са заложени период. Работиме много за развитието на туризма и това да направим общината по-привлекателна. За туризма ще ви попитам след малко. Имаше един проблем, който гледах по националните медии за ромските сватби. И даже и вашето име беше споменато там от колегите от Нова телевизия. Как се разреши този спор? Той казус е, как да кажа, характерен за... Ама пък е хубава махалата. Добре е направена. Южен склон, те хората добре са се ориентирали къде да си построят къщите. Август месец се връщат голяма част от гастарбайтерите, които живеят в Германия и Белгия. И започват сватбите. Квартала не е голям. Въпросът е в крайна сметка да се научим да живеем заедно, без да си създаваме взаимно нерви и проблеми. Имаше така по-шумни събития и мероприятия. Наложи се така намеса на полицията, но и корона, мисля, че... кризата малко ни поизнерви и затова да... Аз слушах разговора ви с предишния гост и да. Точно това се замислих, че хората почнаха да реагират много крайно за много по-дребни неща, отколкото преди това. И за съжаление това е нещо, което трябва всеки един от нас да се опитва да преодолява вътре в себе си, защото негативизма не води до нищо позитивно. Какво става? Ще направите ли така, че разкопките и това, което откриха в пещерата Бачкюро, да стане притегателен център за туристите? Онзи ден гледах, имаше статия в сайта на National Geographic точно по тази тема. И какво се оказа? Най-старите хора на Европа са живели точно там. Да, и всъщност то революционното е, че се доказва, че съвременните хора, Homo sapiens и праисторическите хора са живяли заедно в период около 4-5 хиляди години и не е изключение да има така взаимоотношения и контакт физически между тях, което е много интересно. Много е интересно, защото това е в пещерата Бачокиро. Точно така, но пещерата Бачокиро към момента е една от най-посещаваните туристически дестинации. И всъщност нашата цел е в момента да накараме туристите, които посещават манастира и пещерата, да влязат и в града, защото там също има много неща, които можем да покажем. Господин Панчев, не ми остана време да поговорим за културния живот в града, но ние имаме оговорка и с нашите ръководители, ви знаете много добре, да направим едно голямо предаване, едно предаване, което да излъчим директно от там, в което да разкажем всичко. Сега искам да ви пожелая успех в събота на вас и на Социалистическата партия, каквито и да са резултатите. И след това успех в работата. Аз вярвам, че във времена на криза мястото на Българската социалистическа партия е изключително важно за държавата и е важно партията да е в добра кондиция, защото трудно иначе ще постигнем решенията, от които имат нужда хората. Благодаря ви. Благодаря ви, Трифон Панчев, кмет на Дряново, гост в днешното издание на предаването.